Аз съм Ван Кокос и днеска оцеляваме на предела. Та-та-та. Тук ужасно трудно се оцелява. Става толкова бързо вечер, че си нямате и представа. Първата ми е кота и там, който ми отмъкна Бейкрос и ще го убия с моя меч. Убира! Абе, бат Георгия, остави ми намера, спи ме са. Така ли ще ми подвориш, бе, котка такава? Сега ще видиш ти. Казай къде е Бейкрос! Казай! Смешно. Махни се от мене, бе! Казвай къде е Бейкроса! Не знам. Бейкроса! Не знам, бе! Стига! Махни се! Не, може ще стане. Фанах се. Пусни, мама! Добре, пускам се. Казвай веднага, къде е Кокоса? Той сигурно знае. Къде е Бейкрос? Не знам за никакъв Кокос и за Бейкрос. Освен този в стомаха ми. Ти си го изял! Стига, махни се от мене! Добре. Гладен съм. Ще ти дам едно нещо. Това ли искаш? Чакай малко. Искаш. Искаш ли го? А така. Хол. Дай го! Добре, чак сега. Ще си оставя шапчето. Ще му го сипа и ще видите колко вкусно. Така, сипам го. Не, още! Трябва да покажа на зрителите. Махни се от тук. Така. Това ще го изяде той. Сложих му само половина. Ял пакет. И глинаме, защото да има и за утре. Мяу! Добре, айде, идвай. Яш! Дебелка. Щом се нахрани, ще добити. Какво изпуснахте? Сега ще разделите. Привестих мовченията тук. Там. Така, ще ви кажа 3 неща. Първо, не дайте никога да му слагате целият пакет. Второ, оставете го на мира. Трето, отървете се от тези, където крещат. Отървете се от тях. Идиоти. Така, яди ли са? Да, яди са. Да госто. Вижте сега, гледате ли? Здрасти. Да, ти вече казай къде е моя свещен Бейкрос. Абе, не знам къде тя Бейкрос. Кажи ми веднага. Губи го, Жокер! Жокер го губи, Губи го, Жокер!